Здравейте, казвам се Вероника Веселинова. Преди 13 години в Средно училище Панайот Волов беше създаден клуб "Съхрани българското" по инициатива на ученици и учители. Една от задачите на клуба е да информира българската общественост за културно-исторически паметници в общината, които по една или друга причина са в риск. Днес ще ви запознаем с такъв паметник на културата в нашата община. Посещението в църква в днешно време е рядкост, както за днешната младеж, така и за по-възрастните хора. Много от нас се сещат за църквата, за Господ с приближаването на коледните и великденските празници. Разбира се, в момента има църкви, които се строят с помощта на дарения, както тази. Това е църквата Свети Пантелеймон в град Каспичан. В някои селища вече се издигат новопостроени църкви, както тази. Това е Свети Георги Победоносец и Свети цар Тревели в село Мадара, която също е построена с помощта на дарения. Знае ли сегашното поколение какво е струвало на нашите деди строежа на църква по време на османското робство? До 1839 г. Христовия храм е трябвало да бъде вбит в земята, ниска схлупена постройка, като позната на всички църквата в Батак. Та като човек влиза по българските земи, отдалеч да разбира по високите минарета кой е господаря на тези земи. Знае ли нашето поколение какво е струвало на нашите предци да съградят храм Божи по време на османското робство? Едва ли. Ние не се интересуваме от такива подробности, а трябва. И до сега се спори как да бъде наречен този период от нашата история. Османско робство, турско присъствие, османска хегемония. Както и да бъде наречен този период, факт е, че това е най-черният период и той остава. Унищожена е българската аристокрация. Унищожена е самостоятелната българска патриаршия, която е подчинена на Цариградската патриаршия. Военачалникът Турчин, който беше поставен от турския цар да управлява града, повика при себе си Божиите хора, които превъзхождаха другите по име, по добродетел и по благородство, за да се посъветва за някои общополезни дела. Щом ги видя в ръцете си, кръвожадният звяр посред църквата ги изкла и по-точно казано ги освети, без да се засрами от белите коси, без да пощади младостта, а в забава на ножа превърна гърлата им. И с похвално слово за Евтимий. Неравноправното положение на друговерците, които не са мюсюлмани, сред които и огромно мнозинство българи, се поддържа от османската държава чрез различни методи. Ето и заповед на самия султан от 1631 година. Установено от гледна точка на шерията и закона, щото кафирите, неверници християни, да личат чрез облеклото и външния си вид, че са презрени и унижени, като не яздят коне, не се обличат в дрехи, приготвени от разни копринени и атлазни материи, не надяват самурени кожуси и калпаци, а жените им да не се разхождат с облекла, като тия на мюсюлманките, и да не надяват фередже, приготвено от персийски плат. Ако и това не е достатъчно, да дадем думата и на един пътешественик. Българите нямат право да носят хубави дрехи. Те се оплакват много от турците, трябва да ходят по Ангария на 50-100 мили и освен това да плащат от дома си всички данъци и налози, така че направо могат да измират от глад.
Можем още дълго да говорим и да даваме пример за това какъв е бил живота на българите по време на османското робство. Всъщност думата е една – дискриминация. Но явно в уния времена нашите деди не са знаели за това и са нарекли този живот робство. И са пеели песни за 3 синджира роби, за деца еничари, за набучени на кол хайдушки глави. В тези времена единствената опора на българина остава църквата. Обикновеният свещеник е от своя брат, от люлката до гроба. Обикновеният свещеник е опора, хайдутин, будител, учител, бунтовник, революционер, борец за църковна независимост. Той е навсякъде, а църковният храм е мястото, където българите се избират за добро или лошо, да си кажат радостите и скърбите. Ето по какъв начин българският писател Димитър Талев в романа си Железния светилник описва разрешението за строеж на българска църква. Султански ферман имате зная, но какви темели сте разкопали там? Каква е тая голяма църква за нашия град? Не може тъй. Даде ви се малко, а вие много искате. По-малка ще бъде църквата ви, по-малка да знаете, да не бъде повече от 10 аршина. 2009 година, когато ме ръкоположиха за свещеник в тези села, наследих село Кюлевча, Марково и Косово, като във всичките села църквите бяха в окаяно положение. Изключвам село Кюлевча, където въпреки окаяното положение не беше разграбено и опустошена църквата. Основен ремонт извършихме през тези години с помощта на бившия кмет Веселин Тодоров в Кюлевча. Църквата е изцяло подновена, но за съжаление храмовете в Марково и Косово са в наистина много тежко положение. Ако тези жители на села бяха отговорни, те никога нямаше да допуснат да стигнат църквите до такова състояние. За Марково, просто там стотици хиляди лева трябва, за да се обнови. Разграбеното е най-вероятно за огрев. Са го ползвали самите жители, понеже там са бедно население. Железа са откраднати, камбаните са обрани. И аз си го обяснявам, даже с насъщния хляб просто да продадат. Гледам, че са рязали от решетките на прозорците, за да продават желязото. Камбаните са също откраднати, най-вероятно за метал да се разтопи и да се вземат някакви пари. Иконите при самото разграбване някой е разбрал, аз не съм бил тогава свещеник, и са пренесени в Шумен, в Шуменското радио, мисля. Оттам не съм много сигурен дали е по инициатива на радиото или на архиерейския наместник, но са реставрирани и в момента са при него за Блиотец Димитър за съхранение, защото то няма как там да се съхраняват. Това е църквата Свети Никола в село Марково. Това е една внушителна за селските мащаби църква. Църквата е с каменен градеж, строежа започва 1856 година със специален берат на султан Абдул Азис. Бератът се намира днес в Националния исторически музей в София. Църквата е завършена през 1859 година. Когато преди 6 години постихме църквата Свети Никола, разрухата цареше навсякъде. Но все пак нещо от някогашното й величие беше останало. В камбаната има сребро. Не знам каква е пропорцията, но имало и сребро. Когато се биеше камбаната тук, се чуваше в Костина река и кладенец. В мандрите се чуваше това време камбаната. И ние, когато ходихме там на лов, един ме пита, тъс камбана на кого е? Викам Марко. Мисля, че производството е при 30 година, 830 година на камбаната, но поръчали са от Русия. И не мога да кажа кой е строил църквата, защото няма абсолютно никакви документи няма за църква. Баба ми каза, че се е правили тревненски майстори. От Трявна.
Но всичко беше в дърво, тук беше много красиво. Дърворезба, бяха столовите с облегалките. То места за сядане имаше и тук отзад, но тези... Да, не, то снимато си чикали е било много. Да, Но но как тук са бяха разрешили? като тронове направили. Как са разрешили в Марко са построили такава голяма църква, когато по мюсюлманските изисквания тогава конника, Да, трябва прав. да бъде ниско, да не бъде висока кон. църквата, да. един кон, един бой. Да. Толкова трябва да бъде вкопан. Или са Платили са, плащали, или са платили, или са искали разрешение от султана. Като минава на кон Да, Османи, не трябва да бъде по-високо от... на по-висок от покрив. Да. Или е много голяма. За те времена това е много голяма църква. Дали селото е било тогава много голямо. Било е голямо, да. Много Било е голямо, но няма история как се е стигнало до постоянното. По данни, това е баба ми е казала, че 1831 година почва строежи. И за 4 години, каза, е направена. За 4 години. Дали е така, не мога да кажа. Не знам какво наистина може да се направи, да се почне някаква реставрация. Опитаха се един път общината нещо, мисля, че отдавна се опитаха нещо да направят. Опитаха се с този свещеник, който е в Мадара сега, Неделчо ли беше? Неделчо. Да, с Неделчо. По време на османското иго, църквите, училищата и читалища се строят с дарения от страна на българите. Всеки, който се чувства българин, независимо от това беден ли или богат, е давал от своя дан за строежа. Оставяйки да се рушат тези сгради, не се ли подиграваме ние с паметта на собствените ни деди? Не се ли наричаме благодарение на тях българи? Порутен храм забрава тежката ни, разбит комир край гръмнат дъб, стени обрасли в бурени и тръни, наоколо пустош, пустоше и сън, в душата скръб, пред поглед тъп, блужда и гасне, спомен скъп.